Здравейте, с още от деня. Парите за здраве, за бизнеса и работещите, бюджет 2022 и плана за възстановяване. Това са темите днес. Вижте кои са гостите. Парите за здраве. За какво ще стигнат и за какво не? И обвързан ли е ръстът им с реформи и резултати? В студиото управителят на Националната здравна каса, професор Петко Салчев. И още, какво обещава бюджета за бизнеса и работещите бедни? Говорят работодатели и синдикати Васил Велев и Пламен Димитров. Управителят на Здравната каса, професор Петко Салчев, е вече в студиото ни. Здравейте и добре дошъл, професоре. Здравейте. Днес обяснихте пред депутатите от Здравната парламентарна комисия, обяснете и тук при нас. Защо болниците през декември получиха по-малко пари? Да, дълъг ден. Първо имах среща с самите болници преди парламентарната комисия. Говорихме дълго по този проблем. Обясних и на депутатите, нямат по-малко пари. Разплащаме всичко, което е като дейност. Болниците очакваха да бъдат получени допълнително средства извън дейността, свързани с COVID-мерките. На януарското заседание на надзорния съвет такива пари бяха допълнително разпределени. Защо се получи това? За да бъде ясно на всичките, това се получи, защото ние нямахме бюджет и трябваше да работим на една 12-та от бюджета за миналата година. Какво ще се случи, когато бюджета за 2022 бъде приет? Ще компенсирате ли това, което болниците очакваха? Между впрочем, те го очакват от около месец. Тук в нашото студио казваха, че това наистина затруднява работата им. Днеска през срещата разбрах и говорихме с болниците. Да, затруднява работата по повишаване на много от разходите, които са свързани с тяхната дейност. Но тук искам да направя една отметка, за да разберете. Ако една болница има определена индикативна стойност 100 лева, по методиката, която беше приета, ако тя надвиши 85%, получава пълната си стойност до 100 лева. Ако има по-малко от 85%, методиката позволява да и се доплати до 85% или да, общо взето, да може тази болница да не прекрати дейността си. Декември месец, за самия декември, за който колегите казват, че не им стигат парите, бяха разпределени 40 милиона допълнително от резерва и 37 милиона от резерва и така наречените останали средства в Националната здравноосигурителна каса, около 22-23 милиона. Не искам да казвам цифрите, защото ще се хванат за цифрите, които бяха допълнително преразпределени на лечебните заведения. Те ги получиха декември месец. Януари месец обаче това е нов бюджет. Ние не знаеме, нямаме резерв определен, нямаме нищо и работим на една 12-та. За да бъде ясно. Говорихме с колегите и им казах, колеги, когато бъде прият бюджета на 1 април, до тогава трябва да се влезе в преговорен процес с Българския лекарски съюз, Българския зъболекарски съюз, с останалите недоговорни партньори и да видим как ще бъде разпределен бюджета за следващия период, който всъщност бюджет ще бъде от 1 януари до 31 декември. Съзнаваме всички обаче, професор Салчев, че това е един 3-месечен период, в който болниците плащат по-скъпи сметки за ток, по-скъпи консумативи, лекарства, защото всичко скача. Как болниците да платят заплати, да лекуват да приемат пациенти, разбирам, защото всичко е... на колегите и това обсъждахме. Днес и това обясних на надзорния в парламент. Националната здравноосигурителна каса е обществена институция, която закупува дейност или услуги. Тази методика беше временен инструмент, тя се надявам да продължи и по-нататъка, докато съществува пандемията, за да може там болниците, където не могат да изпълнат поради това, че са затворени дадени отделения от тях, да могат да бъдат компенсирани по някакъв начин. Смятам, че тази методика помогна до някъде на болниците, но не дайте да прехвърляте отговорността върху Националната здравноосигурителна каса, защото когато директорът на РЗИ, това не е касата, издаде заповед за 100 легла, а са заети 20, останалите 80 са празни, смятате ли, че касата трябва да плаща за празните легла? Какво казват депутатите? Има ли механизъм, по който за тези 3 месеца, докато бъде гласуван новия бюджет, можете вие чрез
специални трансфери, буфери, които, с които разполага касата, да подпомогнете болниците, за да могат те да съществуват. И в момента го правим. Каква, на каква стойност има е помощта? Трансфери. Има трансфери. Трансфери има за заплати, трансфери има по член 5, трансфери има доста от правителството. Нашите средства са тези, които са една 12-та по бюджет. Добре, напрежението откъде идва тогава? Напрежението всеки февруари. Всеки февруари има напрежение. То беше обаче и миналата в началото беше... на януари, беше и през декември. Не точно, защото декември, когато получиха 70 и няколко милиона повече лечебните заведения, нямаше напрежение тогава. Но когато получиха стойностите за една 12-та, да, разбира се, и аз ще се притесня, ако видя, че горе-долу са същите пари, само че за дейност, без допълнителните средства за извънредната ситуация. А иначе резерви в касата има ли, професор Салчев? В момента нямаме резерви. Имате ли пари, с които, ако сега трябва да се разплетят всички дейности, да можете да го направите? Искам да кажа, че всички дейности, отчетени от лечебните заведения, са разплатени. И имаме пари да разплатиме всичките дейности, които лечебните заведения извършват. Добре, появи се още едно напрежение. Общо практикуващите лекари. Да. При тях заплащането за медицина първа линия не е на стойността 1000 лева, както е за всички в болниците. Откъде се породи това разминаване? Защо се случва така? Това разминаване се породи още от началото, когато бяха възприети методиките 20-та година за заплащанията на общопрактикуващите лекари. Това го обясних и аз. Напрежение след общопрактикуващите няма. Ние говорихме с колегите, че ще решиме какво ще се прави. Тази методика, която беше разписана тогава, в този период обхващаше единствено общопрактикуващите лекари и тогава беше решено по този проблем. 20-та година, всъщност 21-та година, когато започнахме да заплащаме 1200 лева и т.н. за болничните лечебни заведения и за останалите, правителството беше предвидело да бъдат чисти 1200, а не брутни. И всъщност този период, докато се разглеждат тези методики, се получи това несъответствие за 1000 лева. С новия бюджет има ли достатъчно средства за медиците на първа линия, включително и общопрактикуващите лекари, които продължават, разбира се, на плещите си да изнасят битката с пандемията? Да, в новия бюджет са предвидени 188 милиона, които ще бъдат разпределени за първа линия. Освен това, има и допълнително средства, които са по закона за член 5 по закона за бюджета на касата, които са извън 1000 лева, но са свързани с епидемията. Това са 600 лева, 360 и 120, които се доплащат на всичките в лечебните заведения. Имаше също спор, защото непрекъснато казват, имаше спор. Да, имаше спор. Дали на всички, тъй като бяха определени три групи. Сега в новия бюджет сме добавили и колегите, които са помощник фармацевти, но има желание от всички, които работят в лечебните заведения, да получават такива средства. Има желание, ще стане ли това? Не мога да ви кажа, защото то не зависи от управителя на касата. Това нещо ще сезираме и Министерството на финансите, и нашето Министерство на здравеопазването, както и надзорния съвет, които трябва да вземат съответното решение. Това може ли да стане между двете четения на бюджета, за да бъде заложено в бюджета на касата? Ако ви кажа нещо, ви излъжа. Всичко е възможно. Ще настоявате ли за това, е въпроса ми? Аз ще сезирам съответните компетентни институции. Ако настоявам, какво значи? Да ходя там да стоя пред Министерството на финансите. Ако настоявате, това означава, че сте за тези пари за да бъдат в този размер разпределени на медиците. Всички необходими средства, които колегите смятат, че са дължими, аз съм за. Никога не съм спирал каквото и да е. Тъй като се говори непрекъснато, че Националната здравноосигурителна каса в мое лице едва ли не е против плащането на каквито и да е средства. За още едно нещо ще ви попитам, за което вероятно ще са необходими и допълнителни средства. Сега мнозина преминаха през заболяването COVID. Има пост-COVID синдром, но няма пост-COVID лечебна пътека. Да. Възможно ли е да има такава пътека? Колко би струвала тя? Не мога да ви кажа за цената. Аз още миналата година казах, че трябва да се направи дългосрочна грижа за пациентите,
които са изкарали COVID, което не включва само пътека. Трябва да се помисли за целия път на пациента, защото пациента не страда от едно нещо в пост-COVID. Но това нещо трябва да бъде предложено от научните дружества, да премине през наредба номер 9, да бъде включено в основния пакет на дейностите, след като бъде включено да бъде договорено с Българския лекарски съюз, кой ще го изпълнява, къде ще го изпълнява и при каква цена ще го изпълнява. Тромавото законодателство ли, професор Салчев, спира подобно организиране на такава пътека, защото виждам, че вие имате идеята, но някак си тя не се реализира. Какво разбирате по тромаво законодателство? Нали не смятате, че касата пише стандарти? Не, и... напротив, вие работите с... Очаквам от миналата година предложение от научните медицински дружества за осъществяване на това нещо, което трябва да внесат в Министерство на здравеопазване. Освен това, само едно медицинско дружество внесе такова предложение, което влезна в момента в нормативната уредба, но това е за така наречените физиотерапевтични грижи. В момента, когато влезем с преговори с Българския лекарски съюз, ще кажем колко обем и колко цена ще бъде това. Лекарите настояват наистина да се мисли за тази пътека за пост-COVID синдром. Говорихме за парите... Не съм съгласен да има една пътека. Тук искам да ви поправя. Трябва пациента да бъдат не различни. Страда само от едно заболяване. Трябва да се реши от научните дружества. Дали ще бъде пътека, дали ще бъде тип процедури, дали ще бъде начин на проследяване. Но само в една пътека това значи лобиране само за една специалност. Разбрах ви. Вероятно този дебат трябва да продължи. Да, той трябва ние да е професионален. Зададем въпроси към тези медицински дружества, които не са реагирали на вашата покана да напишат тези планове. 600 милиона лева е по-голям бюджет за 2022 на касата. Нали правилно отбелязвам? Над 600 милиона. Кои са сферите, към които обръщате повече внимание сега? Тук искам да направя едно уточнение. Ние не обръщаме внимание касата. Касата е този орган обществен, който изпълнява политиката на правителството в дадено направление. В момента коалиционното споразумение между водещите политически сили е казало, че трябва да се обърне внимание на профилактика и промоция на здравето. И именно в това, при изработването на бюджета, бяха отделени повече средства за първичната извънболнична, специализираната извънболнична, денталната и медико-диагностичната. Тоест, баланса се променя, така ли? Променя се баланса вътре в здравноосигурителните плащания. Обръща се повече внимание на извънболничната помощ. Извънболничната медицинска помощ. Като всичките казват какво ще се заложи там. Да, в момента, в който се каже, че това е пакета пари, казано обема пари, се влиза в преговори с нашите колеги от Българския лекарски съюз, където ще кажем, тук ще се направи дали допълнително нещо или ще се увеличат цените за профилактика и т.н. Това е вече в преговорния процес. Пациентите през личните си лекари или през специалистите, при които се консултират, ли ще имат достъп до такъв тип помощ извънболнична? Тя е разписана в пакетите в момента на общо практикуващите, специализираните и медико-диагностичните, редът на достъпа няма да се променя. Просто ще се отделят повече средства в това направление. Много интересен детайл прочетох при дискусиите на бюджета на Здравната каса. Интересен и важен, че акушерки и медицински сестри ще посещават родилките, след като те бъдат изписани от родилните отделения, за да им помагат в отглеждането на малките си деца. Това се прави като че ли за първи път? Да, тази промяна в нормативната уредба е за тази година. Приета е като част от пакета на общо практикуващите лекари и се надявам да го договорим това нещо. И последно, професор Салчев, да. Много са въпросите, но последен в нашия разговор. Лекарствата стават все по-скъпи и все по-липсващи. Процентът, който касата поема за лекарствата, ще се увеличи ли? Планирате ли това? Тук трябва да уточним за кои лекарства става. Тези, които сте включили в списъка, с който се подпомагат списъка, пациентите. Няколко списъка. Има на 100% реимбурсирани лекарства. Има на 75, на 50 и на 25. В зависимост от начина на изписването на лекарства,
ще бъде решено. Аз лично съм застъпвал винаги тезата, че под 50% реимбурсация от страна на касата не е добре. За тази година няма предвиден такъв ресурс, който да се осъществи, но смятам, че с колегите ще продължим да работим в това направление. А иначе влизат 53 от тях 26 нови молекули и 26 и около 27-28 нови показания. Това са чисто нови показания, които влизат, и това са скъпи лекарства, които ще покрива касата за онкоболни, за редки заболявания и така нататък. На 100% ли ще ги покриете? Тези, които ви казах, са на 100%. Добре, благодаря ви и ще продължаваме този разговор, защото той е важен за нашето здраве. Професор Патко Салчев, управител на Здравната каса в нашия ефир. Социален ли е бюджет 2022 и за парите за бизнеса ще говорим след кратко прекъсване. Пламен Димитров, президент на КНСБ, и Васил Велев, начело на Асоциацията на индустриалния капитал, са гости в нашото студио. Здравейте и добре дошли, господа. Добър вечер. Социален, инвестиционен или проинфлационен е бюджетът за 2022 година? Господин Димитров. Със сигурност има социални елементи. От друга страна, безпрецедентни инвестиции са предвидени там. Малко над 8 милиарда. В капиталовите разходи. Аз се въздържам да го определям като проинфлационен. Те инфлацията е без това върви нагоре и не мисля, че много ще допринесе допълнителния тласък от към бюджета. По-скоро ми се струва, че искам да бъде реалистичен. Той е напрегнат наистина бюджет, що касае растежа, да речем, 4,8% ръст на брутния продукт. Трудно ще се постигне. За реален разговорим. Инфлацията най-вероятно ще бъде по-голяма от очакването, но не непременно заради разходите на бюджета, а просто заради всички цени, които виждаме около нас. Ситуацията, в която сме. И всичко това ще доведе до натиск за още разходи през втората половина годината. От 1 юли аз очаквам, че ще има на базата и на реформите, които коалиционната власт в момента предвижда, очаквам да има и допълнителни разходи. Най-малкото ще има разходи допълнителни за пенсии, които трябва някакси да интегрират тези 60 лева в пенсията, без да продължат да ги дават на калпак, да станат с нормалния принцип принос права. Господин Велев, пробойни в този бюджет виждате ли? Той, трябва да кажем, както отбеляза и господин Димитров, е до юли месец. Ние подкрепихме бюджета с много препоръки, тъй като той определено има и достоинства, като запазен приоритет образование, като голям ръст, практически двоен спрямо изпълнението за миналата година на инвестициите, запазване на данъчния модел. Предвидени са антикризисни мерки да продължат първото полугодие, също така мерки за компенсиране на свръхвисоките цени на енергия. Всичко това са достоинства на бюджета, които ни накараха да го подкрепим. Това, което според нас трябва да се коригира в средносрочната бюджетна прогноза и в самия бюджет при актуализацията му, да се потърсят възможности за ограничаване на този свръхдефицит и увеличаване на прекалено бързо и стремително увеличаване на дълга за следващите 3 години. Се предвижда 16 милиарда нарастване на дълга. Това е риск, който виждат включително и политиците. Това е риск за еврозоната, според нас. Този риск трябва да се управлява по-добре. Ние прогнозираме и по-голяма инфлация от заложената в бюджета, което ще доведе... Това не е добре, но ще доведе до възможности за ограничаване на дефицита. Но самата инфлация, отклонявайки се от изискванията за еврозоната, може да ни създаде отделно проблеми. Това са рисковете пред бюджета. Това, което обаче каза финансовия министър, е, че целта на този бюджет е да няма работещи бедни в България. Погледнете всеки от вашата гледна точка за защитници на правата на работници и на работодателите. Ще се случи ли това с бюджет 2022 година?
Съжаление не. Ще има работещи бедни, дори и с новия ръст на минималната заплата, с ръста на доходите, който е заложен там като ръст на компенсацията на един наед от около 9%. Тоест всичко това ще случи, ще растат доходите, но казахме вече, че инфлацията, за съжаление, ги изяжда още на входа на годината, а тя ще продължи с тези темпове. Видяхме вчера зимната прогноза на Еврокомисията, която, съжаление, дава по-голяма инфлация, отколкото е заложена в бюджета, както, между другото, и Централната банка на България дава по-голяма инфлация. Така че от тази гледна точка тези, които работят и са бедни в България, това значи, ще получават доход на начало от домакинството. Това зависи вече колко души работят от домакинството. Това е дефиницията на работещ беден под прага на бедност. В момента са около 10%. Но ако погледнем по-широкото число, колко са нископатените работници в България, това е нещо по-различно, а то е 2/3 от медианната заплата. Медианната заплата в България е 1000 лева. Грубо говоря. Тоест всички, които получават доход под 700 лева, това са около 1 милион българи, включая и те, които казах преди малко, които получават по-малък доход от прага на бедност, всъщност са зле. И ако нямат компенсация на доходите си, поне за инфлацията, това не предвижда бюджета за тези, на които плаща. За голямо съжаление, изключение на педагозите. Това е нашата битка и нашата основна критика в него, да се промени това. Под условия, под различни механизми, с оптимизации, но трябва да има компенсация поне на инфлацията. И не само за тях, а в цялата индустрия, цялата икономика. Това, ако не се направи, работещите бедни или хората, които се усещат като бедни, ще станат повече през тази година. Господин Велев, работодателите са тези, които плащат заплати. Финансовия министър в началото на седмицата упрекна работодателите в некомпетентност, като каза, че производителността на труда значително изпреварва заплащането. Ниски ли са заплатите, които плаща бизнеса у нас? Клиентите плащат заплатите, работодателите управляват бизнес процесите. Работещи бедни има навсякъде. В средната стойност на риска от бедност сред работещите за Европейския съюз е 9,2%. България е малко по-малко от средната, 8,9%. Добре. Числата са близки. Под средното за Европейския съюз. Това обаче не бива да ни успокоява, не, въобще нали? Не ни успокоява. Ние говорим за един друг тип заплащане. Да, хората, които получават ниски доходи, въобще не ни успокоява и начинът да се промени това е увеличаване на продуктивността, инвестиции в икономиката, ръст на продажбите, оттам на заплатите. Затова всъщност препоръки към бюджета, сериозни препоръки към бюджета са насърчаване, подкрепа на инвестициите в частния сектор. Публичните инвестиции, ако се планират 8 милиарда с съзнанието, че няма да бъдат изпълнени, в частния сектор може да има 3 пъти по 8 милиарда и те без подкрепа, близо до това число, се правят всяка година. А ние очакваме насърчаване и подкрепа, пряка подкрепа на инвестициите в съществуващите предприятия, за да може да направим по-сериозна стъпка към ръст на икономиката и да стигнем и задминем този, който се планира. Виждаме, Европейската комисия прогнозира много по-низ. Ако се върнем пак към заплащите. Ако се върнем към... Да. За към заплащането е... Към това, което всъщност беше неправилно и цитирано. Данните на Евростат са следните. Закръглявам. По паритетна покупателна способност и продуктивността и заплатите са приблизително 1/2 от средноевропейските у нас. А в абсолютни числа, в евро на отработен час, продуктивността е 1/4. И в абсолютни числа заплатите също са 1/4. Тоест, тези послания може да получим повече без да работим по-добре, не са продуктивни. Те не са верни. И всъщност демотивират и демобилизират хората. Нека да говорим за това. Това спор говори да му дано си Велев. Това, което казва, той не е вярно. Но какво казвате вие, господин Димитров? Аз казвам, че това, което е данните на Евростат, имаме половината от средноевропейската производителност и тя не е през паритетна покупателна способност. Тя е в евро, т.е. в реални стойности и имаме близо 1/4 от реалните заплати,
което също е в евро, а не в паритет на покупателна способност. Как... С паритет, т.е. като се отчитат ценовите различия, се приближават тези числа, но всъщност не се изравняват никакъв случай. През паритет сме на една втора, в абсолютни стойности сме на една четвърт. Така или иначе, разминаванията са на лице, са на лице между вас. Но така или иначе, мнозина с усещането, че взимат ниски заплати. Покупателната способност на населението не е голяма, в голямата му част. Какво трябва да се направи и има ли ги тези механизми, заложени в бюджет 2022, за да се промени? Със сигурност, това, което казах, господин Велев, е вярно. Трябва да се стимулира частните инвестиции. Това, което заедно отдавна настояваме и синдикати, и бизнес, е директната подкрепа, пряката подкрепа през всички възможни механизми, плана за възстановяване и устойчивост, национално финансиране, оперативни програми да бъдат разширени, час по-скоро да стигнат тези пари към бизнеса, за да мога в крайна краща той да инвестира, да реновира, да създава нова добавена стойност, която да стигне и до работници с по-високи заплати. Това е пътя. Друг няма път, всъщност, ние сме наясно. Междувременно държавата трябва да ускори този процес час по-скоро и естествено да го направи бързо. Вие днес имахте срещи и с министър Корнелия Нинова и с министър Даниел Лорер за плана за парите и програмата за плана за възстановяване. Кога ще дойдат тези средства в бизнеса, господин Велев? Всъщност, ние и на двете срещи посочихме, че ние може да започнем да изпълняваме плана, без да са дошли парите и без даже той да е одобрен, тъй като по него допустими разходи са от 1 януари 2021 година. Тоест, през кредити ли може да стане това? С решение на правителството. Тези средства, между прочим, са планирани в бюджета, включително в тези 8 милиарда публични инвестиции. Ние вече изпуснахме възможността да получим авансово такива средства, т.е. те ще се плащат все едно след изпълнение. И ние може да започнем да изпълняваме поне тези мерки, които сме сигурни, че ще бъдат одобрени, по които няма забележки. Мисля, че около една пета от тези 8 милиарда всъщност са пари, които ще дойдат от плана за възстановяване. Добре. Що ще се реимбурсират, направени инвестициите могат да бъдат в частния сектор. Така е, но за да започнат да се изпълняват, да се взимат тези средства, българските банки трябва да ги отпуснат. Получихте ли уверение на тези срещи днес, че това може да стане? Или това е все още въпрос, който не е обсъждан? Това може да стане до момента на реалното инвестиране на тези средства. Има няколко месеца. Това са подготовка на конкурси, на търгове. Цялата тази подготвителна процедура може да започва веднага. Не е нужно да чакаме да се одобри плана и тогава те първа да започнем. Ще съживи ли икономиката този план, господин Димитров? Безспорно. Аз съм силно убеден, че той ще влее наистина свеж не само ресурса, иновация, добавена стойност. Да кажем още нещо за бюджета, което ми се струва важно. Значи, няма как инфлация, която на малката кошница е вече двуцифрена, 15% и повече средно, всъщност, да не бъде компенсирана през тази година навсякъде. Тоест, това са исканията на всички работещи и вярно е, че когато бизнеса го подкрепим в много, много наистина важни искане към държавата за енергийни компенсации, за компенсации, за запазване за заетостта. 60 към 40 мерката продължава и ще продължи до края на юни. Има в новия бюджет 410 милиона. Допълнителните тези мерки за директни инвестиции. Всичко това накрая трябва да даде тая възможност хората да знаят и да очакват, всъщност, че поне ще покрие тяхната инфлационна дупка, да го нарека, с увеличение на заплатите. Това е много важно. Второто нещо, което бюджета трябва да направи, всъщност, е да компенсира енергийно всъщност най-бедните. 2 милиона българи, по данни на Евростат, не могат да отопляват адекватно жилището си през зимата. Най-големия процент в Европейския съюз. Енергийно бедни все още няма, не са дефинирани. Няма, но те не могат да се отопляват. Ние плащаме компенсации енергийни на 300 хиляди. Може бюджета спокойно да ги разшири, да ги направи двойно повече. Това трябва 140 милиона. На фона на 63 милиардния бюджет, 140 милиона за още около 300 хиляди българи, които да бъдат подпомогнати. Добре, последни... И не на последно място, всъщност, е това, което трябва да видим. Най-пострадалите сектори, градският транспорт, това, че той и на София, трябва да бъде компенсиран. Той е на ръба на оцеляването. Последни секунди за господин Велев. Варна и в другите големи градове. Компенсациите за бизнеса по отношение на скъпия ток. Съобразиха ли се управляващите с вашите искания?
Да, но с много голямо закъснение, което всъщност допринесе за ръст на инфлацията. Очакваме за декември и януари компенсациите сега през февруари и трябва за следващите месеци да върват месец за месец, защото компенсации не на време не са достатъчно полезни. Добре, ефективни. Продължаваме този разговор, защото той е много важен и в следващите дни и седмици. Благодаря ви много за участието. Така, завършваме. Следващата седмица с вас ще бъде Поли Златарева от нашия екип. Приятна вечер!